пожарил или те слона слонила. Гора овчаря говори, овчарко, млади овчаря, нито ме пожар пожарил, нито ме слона слонила. С нощи овчарка минаха до 3 синджира с робе. Първия синджир овчарка са тези млади девойки. Кога девойки заплачат, гора се свърже превива, широки думи метеше, девойки плачат и дума. Боже Льо, виж ни Божушко, де наши тежки дарове, каяни, ето каяни, белени, ето белени, кой ли ще да ги изкара, още добре. Втория синджир овчарка са тези млади невести. Когато невести заплачат, гората в шума опада. Невести плачат, нареждат. Божелю, мили Божичко, те с наши древни дечица сутрин без майка станали, за майка плачат и питат. Дали е майка при крави? Да беше майка при крави, те отци не изчаха да реват. Дали е майка на вода? Да беше майка на вода, като те изчаха да дрънкат. Третия синджир овчарка са тези млади юнаци. Кога юнаци заплачат, гора с клонови сърхват, юнаци плачат, нареждат. Боже Льо, мили Божичко, те знаят църни бивали, прегнати, неразпрегнати, кой ли ще да ги разпрегне? Турчин през гора вървеше, млади рубини караше. Най-напред върви Тодорка, с мъжка рожба на ръце. Турчин Тодорки думаше. Тодорке, млада рубинче, хвърлите те от ръце, по-лесно напред да вървиш, през буйно росно ливаде. С поли русата спаляш, да не ми кваси кончето и аз на него. Тодорка, млада рубинка, много е жалко пожаля, като през гората беше, напред гората гледаше. Да носи дърво хареса, юлчица да си направи, детето да си остави, детето мъжка рожбица. Едно си дърво хареса, едно ми дърво планато и стволовато. Разпаса сина ивица, на дърво юлка направи, мъжка си рожба остави, че до Тодорка замиля и тъжна песен запя. Най-ми си го Дамянчо, когато дъждец поведе, Дамянчо ще те окъпне. Когато вятър повее, Дамянчо ще те залилее. Когато кошута препине, Дамянчо ще те накърне. Да растеш си, порастеш, майка си да я разбереш, и от робство да я отребеш. Стояне, синко Стояне, защо си ми мамо нажале? Дали ти е стадо чамаго или ти псета бя схвана? Майно ли стара майчице, не ми е стадо чамаго, нито ми псета бя схвана. С нощи ми стадо рукнало и ми са псета лавнали. Аз излязох да видя зад моя мамо полуга 4 моми заклани, 4 моми сгодени, с славни гриви на ръце, с червени була на глава. Мене ще бъде да видят. Дойде си Стояни с дума, ей се и мене стигнаха. Опак му ръце бързаха, право теглиха Никопол. В Никополската тъмница. 3 години лежа в тъмница. Никой при него не дойде, само е майка ходила и на тъмница плакала, дойде тъмница прокапа. Стоян попита тъмничаря. Тъмничароле, братко ми, дали са буйни дъждове или са тежки снегове? Що си тъмница прокапа, да ми печема на мокри. Тъмничар дума Стояна. То е Стояне, майка ти, 3 години стана как плаче, че е билото прогнило. С нощта Янка от гора сляла, в село бяла. Баяк забила, Турчин любила. Любила го е, изкрила го е, обащани си нови амбари. Дойде петлите веднъж попели, 3 пъти Янка на съд извели. Янка кадио се едноти,
Не съм ханджийка на хан да дойда, що ще кадию под моята стреха. Не съм винарка вино да пие, нито леварка ляп да ми сака. Отдолу идат сеймени билюбваше, хайдушка глава носеха. Изляло малко голямо, никой си глава не познава. Най-после иде бабичка, тя си глава да познава. Викнала, да заплакала. Синко, стоен, тъй ли е мама мислила, кога я тебе доила? Сеймени баби дума. Не плачи, бабо, не тъжи. 9 планини минахме, докато Стояна фанахме. 9 синджира скъсахме, докато Стояна вързахме. 9 си сабли струшихме, докато му главата го вземе. Руски панагюрци станали московци, натурали капи, намядали уши. Па си отишле в гора зелена, пусти и лежи. И с них била райна кралица байрака носи. Отговарят им млади кони. Развявай байрак, райна кралице, и побий байрак в гора зелена. Одек са взели проклети турци. Проклети турци се башибозуци. Те са възстисали в гора зелена. Па са фана бой да се бият с вишнево топче, па се фенили с вишнево топче, па се пукнало вишнево топче, па ги фана проклети туци, те ги завели в панагюрище, и па фана райна кралица, те я завели пребим башията. Той си райно милно изпитува. Я каже, райна кралица, кой ви научи бунта да дигате? Даваш ли даваш, Балканджиово? Хубава я на турска вера. Море войводо, глава си давам, Яна не давам на турска вера. Отсякоха ми двете ръце, та пак го питат и го разпитват. Даваш ли даваш, Балканджиово? Хубава Яна на турска вера. Море войводо, глава си давам, Яна не давам на турска вера. Отсякоха му и двете нозе, та пак го питат и го разпитват. Даваш ли даваш, Балканджиово? Хубава Яна на турска вера. Море, войводо, глава си давам, Яна не давам на турска вера. Избодоха му и двете очи и го не питат, нито разпитват. Току си взеха хубава Яна, да я качиха на бела коня, да я откарат долу в полето, в татарско село. Яна Йоване тихо говори. С Богом, брате Йоване! Хайде, со здраве, хубава Яна. Очи си немам, аз да те видя. Ръце си немам, да те прегърна. Нозе си немам, да те изпратя. Българино, брате, гори ли още кандилото на вярата в душата ти? Българино, брате, не оставяй воловете си и не задържай своя плуг. На моя въпрос можеш да отговориш и като ореш. Гори ли от теб кандилото на вярата? И питам те в името на онези далечни твои предци, които 500 години не позволиха да се угаси кандилото на вярата. Българино, брате, ще можеш ли да отделиш по шепа от семената, които сееш за дом и челет, за да се разгори кандилото на вярата ни тук, сега и завинаги?